meines ist es ja auch eigentlich ein Punkt. Das mit Charlie ist das eine Beziehung zu dem Mann. Das wäre das Ding, и които представляват така интерес за нас. Създадена е организация за осигуряване безпроблемното протичане на летивното шествие, извършено от монастир в Бачковски манастир. В цялото обезпечаване на това мероприятие са служители от пътна полиция и специализираните полицейски сили, с които ще се гарантира безпроблемното протичане на мероприятието по пренасене на чудотворната икона и по самото предвиждане, паркиране на автомобили и създаване на по-голям комфорт на гражданите, които ще участват в него. Големите търговски обекти и местата, където ще имаме засилено посещение на хора. Ще има засилено полицейско присъствие. Във връзка с провеждани тържества, мероприятия и всякакви други събития обществени, сме създали организация за охрана на обществения ред, като няма да се допускат лица, употребили алкохол, наркотични вещества и други опойващи такива, носещи забранени предмети, обемисти багажи, оръжие и всички други предмети, които биха могли да застрашат живота и да наранят гражданите. Няма да се допуска носенето на пиротехнически средства също така. По отношение опазване на собствеността и имуществото на гражданите, една не по-малко важна задача и отговорна за служителите на областната дирекция. Предприемаме всички необходими мерки в тази посока с оглед недопускане и предотвратяване на извършване на престъпления в и други посегателства в имуществото на гражданите по време на празниците.